Карамелизиран лук. Необходими продукти. 2-3 глави лук. Около 100 мл или малко повече олио. 1-2 супени лъжици захар. Сол на вкус. Балсамов оцет. Начин на приготвяне. Нарежете лука на тънки филийки и го разделете на отделни полумесеци. Загрейте мазнината в тиган и сипете лука да се запържи, докато хване загар. Добавете захарта и разбъркайте. Щом започне да се карамелизира, добавете балсамовия оцет, малко топла вода и оставете тя да се изпари. По този начин се добавя вода още 2 пъти, като накрая се запържва до пълното изпаряване на течността. Оставете лука под капак да се задуши, след като свалите от котлона. Накрая поръсете със сол на вкус. Да ви е вкусно!